В смисъл ги оценявам на... Чакай колко бях. На 100 000 лева. В смисъл. Уточни се малко. Да, нейният тъп поглед го потвърждава. Ами, просто за 100 000 лева обикновено се... В този смисъл ли? Ама ти кога го зацепиш, да не ми казва. Обикновено се... Трябваше някакви за сложни, за някакви по-интелигентни хора, не като нас. Да, не като нас. Нямаме Въпреки, че тя е представа доста. от такива неща. Не съм играл в Стани богат по дяволите. Аз играх Абе, не бе, 4 пъти на Стани богат. В смисъл, бях в студиото, стигнах до 100 000 лева. В смисъл, взех ги единия път, втори път снимах 50 000 лева. Един път, в смисъл, първи път май бяха 25 000. Не, 5 000 бяха първи път, след това 10 000, след това 50 000 направо и 100 000 взех четвъртия път. Какво ти кажа? В смисъл, въпросът за 100 000 лева, аз лично ги оценявам като 100 000 лева. Не, струват като за около 2500. Ама това предаване всичко е такава конспирация, че изобщо не знам продуцентите добре, че го спряха. Понеже направо мен ме унижаваше това. Тия въпроси, моето ниво на интелигентност, моята обща култура, моите знания, изобщо въпроси също не ги припокривах. Виж конче. Едно конче, друго конче. И така да кажа. Друго конче, едно конче, друго. Добре, айде, чао.